Здравейте хора, аз съм Шукър358, а това е трети епизод с мен и Дейви, само да се празватите. Но направих с него лодка, нали, докато не играхме и също доста, нали, се подобрихме тук всичко. Просто доста хубави неща се подобрихме, нали, тук семена, сложахме още, може ще го помните, от неговия клип го видяхте. Одете. А човек, кокошките не май са умрели. Не. Ма те могат и да умрат. Има две яйца. Нищо не дадаха. И здравейте хора. И здравейте хора, аз съм Дейвид Беги и това е трети епизод. Сега къде си всъщност? Чакай аз да влизам. Окей. Адила. И сега с Дейви смятаме да отиваме да експлорираме островите. Един вид ще го направим. Да, ходихме да експлорираме един остров. Дейви. Чакай, Дейви, виж. Оня дето прилича на планина голяма, нали? Там. Тоест хора, оня остров, значи сега ще ви покажа. Може да ви изглежда, че са слепени, обаче всъщност са различни острови. Кеф има, че сме на острови, защото нали, може да стане ето на този остров ходихме. И натам не знам дали има изобщо. Да, има остров, ето както виждате. Какво? Къде отиваш? Май влязах към фута, Няма твоя мол, нали са две лодки. Ама изчакай малък човек. идвай. Аз ще следвам. Хайди, следваш. Разбрам. Добре, не жишо. Аз отивам там. То няма малко остров, човек. То няма... Това даже не е остров. Какво има? Няма да слизам. Гати. Той ще е на края на света, бе. Не учай там, не учай. Възможно е да паднеш. Значи това е края. Не е края на света, не. Слизай от лодката. Да го видим. Може да има нещо хубаво там. Защо не го не слаза? Айде, животни, елате при мене. Трябват месо. Хора, закъсали сме за месо. Няма. Пак намерих края обаче този път. Това е края. Това не е края, бе. Как да не е? Тия стъпи чукови, значи. Аз се връщам. То няма нищо. Да отиваме към уния другия, където не го бяхме експлорирали, ще да падна. Ме чуче, ясно. Това не е дошъл, аз направо си отивам. Къде отиваш, къде са ни лодки, къде са? Где да знам? Те са тук. Къде? Тук. Зад мен ли са? Сега вече тръгвам. Абе, искаш ли дисконект? Оставим да работа. Ще направим много сърва. Аре, човек. Качвам се. Плиз, виж се, значи. Насет. Бе, човек, насетим седи някакво във въздуха, дето зарувахме и всичко ми бълва. Не ти бъгва, чунковите не са заредили. Добре, разбрах. Радио е много яко ми бълва. Ти от другата страна, човек. Ти от другата страна. На острова. Аре, стига, един беше на 16%. Много гаден телефон. Отивам да видя за още яйца. Кошки, бе. Там са в дупката. Крава! Имаме яйци. Две крави. Имаме 4 кошки. Имаме 50 кошки.
Идвам. Къде си, бе? Тук съм. Идвам, човек. Защо на острова ли си? Да. Аз гледам, заспам. Само дето май не затвори вратата, нищо не мога. Не мога да легна, човек. Аре, лягай, так, човек. Глупав човек, лягай. Легна. Явно с левия с пръста трябва да натискам. Аз искам да идем в тук. Ти изглеждаш някак си с... Тениската ти изглежда като все едно диамантен. Тениската ми вече няма да ти прави проблем. И също няма да ходя бос. Ела да ти дам нещо. Идвам да ти помагам. Бам-пала. Кой левел си? И аз. В края или в началото? И аз съм в началото. Синичето? Да, тук е. Отивам за яйца. Нещо може пак да се смесва. Ела се сменя за малко. Къде? Изчакай само да видя. Може пак да се снесли човек. Дайте ми яйца. Тия чувстват ненавист към мен. Идвам. Къде си идвам? Къде? Идвам. А ти изобщо нещо забеляза ли в мен? Имаш бутушки. Да. Имам 2 кожи за тебе. Чакай да взема. Аре, змия е. Падна долу. Точно 8 айрон. Падна долу кожата змига. Колко айрона? Супер. Тук са няма това, човек, аз ще купя. Имам. Къде? Тук един аз съм. Няма нищо. Вземи поне това. Какво стана? Тя да пълна. Излизам само. Колко имаш? Още 8. Лава. Аз пък вода. Тук намирах още айрон. Супер. Аз тя нагоре. Намирах още айрон. Ще го взема и... Чакай, ще го дам да отидеш да отидеш. Ми дай папата. На ти. Чакай, стой сега. На ти. Не, дай ми семя. 14 айрон, значи ги там булдиката. Окей. Изчакай, аз ще фърля. Ого, тук има още. Още айрон? Да, 16 вече. Чакай да ти фърля с факлите. Ела тук да ти фърля факлите. Колко имаш? 6. Ще ти помогна пак. Няма нищо, ама... Като няма нищо, поне ми го върни. Да знам после за коня учиш. Тук няма... Не! Що да падна? Планиш на просата. Чияйте ми ти ми, бойната ми... Ниче е много, ама... В нашия район крави трудно са намират. Овца. Аз там малко ще повъдичаствам. Още една овца.
Събирай. Сме назад, пък имаме Iron Man. Тъпото му яйца. Нищо не снася човек. Нищо не дава. Само едно яйце са такова. Успях. Трябва да вземем това ключе, като се две. Пускам сега прословите айрон да се пече. Ще взема и от двете печки кола и ще го туря в едната. Не, чакай, аз сега идвам. Мога да спра... 16 айрон. Мога да спра клипа на пауза. Чакай сега ще ти покажа. Значи, натискаш моди иконката и така паузата. Да спрямо ли? Окей. Аз искам да фащам... Събери дърво и така. Не, ще фащам риба. Ще фащам риба, човек. Дърво и пак ли да направиш? Първо рибата. Хора, значи, сега тук когато видях, че фанах малко стримс, сега, обаче, точно в момента нищо не фащам. Фанах една паяжина. Врата, нещо. Чакай, забравях. Аз стига бе. Фанах рутен флеш. Може да си го хапнем. Да, хора, тук съм. Пам тук надолу малко. О, Хора, човек, много сърце съм. Хора, моят клип така ще приключва. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, оставете по един лайк, коментарче и се абонирайте за моя канал.